Огромните огньове горят близо до домовете на хората. За замърсяването на въздуха и почвата обаче подпълвачите не ги е грижа. Целта им е да извлекат малко метал и да изкарат 5-10 лева. Гумите имат телена оплетка. Те ги горят, за да извлекат оттам метала за предаване на пунктовете за вторични суровини. Ние за последните 2 седмици 2 пъти екипите излизат да гасят такива гуми. Хора не могат да се хванат, те не стоят там хората. От пожарната казаха, че са безсилни да се справят с проблема. Ромите са се изхитрили и палят гумите на места с добра видимост, за да може при идването на полиция или пожарна бързо да изчезнат. Ние трябва да правим разследване, да ангажираме полицаи, да дадем кога ще идват да вземат този метал. Те като го вземат, ти трябва да направиш дело. На това дело човек ще каже, не, аз не съм го панел, аз минах, видях, че материала ще ги да я взема. Трудно се доказват тези престъпления. Дори да бъде съставен акт за нарушение, е ясно, че извършителите няма да платят глобата. За физически лица тя е до 500 лева, за фирми до 10 000 лева. Според експерти, по-удачният вариант е за такова деяние да се полага обществено полезен труд.